Здравейте, хора! Време е да завършваме. Много ми се спи. В смисъл, изморена съм, не съм спала. Вчера, преди да отим на партито, дремех, не спах. Облякох се вече за това както трябва да изглеждам. И най-готиното е, че дойде пратката ми от Тему. Знам, аз съм, как се казва, Тему жертва, но трябваше да си поръчам гривни, тъй като този часовник го махаме. И ще сложим гривни, за да бъдем фенси, тъй като Тайра ми предложи да сложа малко гривни. И се надявам да се справя, защото поръчах всякакви гривни. Поръчах си и други неща от Тему. Показвам. Какво смятате? Тези рамки са брутални. Просто ги бях сложила в количката и като ги видях и примерно бяха 4 лева и си казах, окей, хайде поръчвам ги. И всъщност са добре стегнати и изглеждат качествени, между другото. Качествени за 5 лева, силно казано, но време е да се гримираме. Изобщо няма да си имам как се гримирам. Не се гримирам правилно. Аз го знам, но правя всичко възможно, за да изглеждам добре. И ще ви снимам финалния. Гледайте. Какво е това? Надявам се да не ме гледат едновременно в двете очи, но това е крайният резултат и навсякъде бъбки. Така, докато си оправям косата да ви споделя нещо, като бях 12 клас, изобщо не исках да празнувам завършването си. Обаче този път го усещам по някакъв различен начин. Някакъв начин, дето аз наистина съм искала да го уча това нещо. Учила съм го, дала съм всичко възможно да го завърша, да ми е готино. Направила съм си супер готини приятелства в моя курс и се надявам те да останат завинаги, както се казва. И съм много щастлива. Много щастлива, че завършвам с тези хора. Не завършвам с други, а завършвам с хората, които 4 години съм била с тях. Преживели сме всякакви модули, преживели сме всякакви задачи заедно, помагали сме си. И това го прави още по-специално и факта, че нашите ще идват и сестра ми и просто го чувствам толкова готино и толкова яко и толкова съм благодарна. И си казвам сега, Айрин, ако беше 12-ти клас, ще да е много готино да изпиташ същото чувство, но тогава не го изпитах, не се харесвах, не ми беше интересно да завърша, не го направих като мини празник. Сестра ми много помогна, организира цялото ми празненство, изпращане с роднини и беше много готино. Получих много готини подаръци, получих много готини пожелания от всички приятели на мама и тати, от баба и дядо, бабите и дядовците ни, защото и те дойдоха. И беше готино, обаче не го оцених и сега го оценявам като голям човек и просто се вълнувам. Също факта, че ще запознаваме и двете семейства е доста готин. И Айрин, в бъдещето, ако в момента, който гледаш това нещо, завършваш нещо друго, курс или каквото и да е, да знаеш, отпразнувай го. Това е твой празник. Ти решаваш как го празнуваш. Не знам как го направя това. И да, това исках да споделя. Цели 2 минути мъчене с косата. Ох! Следващия човек се казва Иван Апостолов. Мога да кажа, че вече е колега в телевизията и приятел живота. Ще разкажа за вчера. Айде, дипоманката. Взе дипома! Извинявайте, ви вчера на Хел.
Хора, това е Hi, Мишо, guys. това е Блага, това съм аз и ние Hi, се котки. намираме Кучета. на път за малката текила и Блага не знае дали ще ходи. Пишком ли Блага не се се... ходи? Вътре Това на е туалетна. истината. Това е... Ама аз искам да пишкам вкъщи. Ама те хората искат да пишкаш в тяхната туалетна. Няма да напишкам вкъщи. Ма те са Вкъщи искам създали да пишкам. туалетната. Окей. Те са направили туалетната специално за тебе в малките текила. Аз имам много Абе, специална туалетната в малката текила не е Да бе, ма се е направили заради нея. Да, те са сложили Аз еднорози между другото, вътре. знаеш, че всеки път, когато дойда в малката текила, отивам да пикая в женската, защото не знаех, че има мъжка.